Сега нещо интересно и полезно. Софийският университет е първенец в рейтинговата система за 2024 година. Това показва 14-то поредно издание на рейтинговата система на висшите училища в България. Защо Алма Матер заема първа позиция, ще разберем сега от Георги Стойчев, който е изпълнителен директор на Институт Отворено общество. Здравейте! Добре. Здравейте! Господин Стойчев, нека първо да разясним малко на нашите зрители. Какво ни показва тази рейтингова система, за какво тя най-много ни помага, за какво е най-полезна? Вижте, рейтинговата система съдържа цялата тази информация, която искате да знаете за висшето образование, но ви е страх да попитате. В нея има цялата информация, която ви интересува за специалностите, които се предлагат от висшите училища. Има информация за това какво работят висшистите, след като завършат реализацията една или друга специалност в едно или друго висше училище. И съответно има класации на висшите училища. В българското висше образование съществуват 52 различни професионални направления, във всяко от което има стотици специалности. Например, в УНСС, в направление икономика, има 50 специалности за обучение на магистри и 100 специалности различни за обучение на... Има от какво да избират, така за, да кажем. За обучение на бакалаври. Рейтинговата система дава класации на висшите училища по всяко едно професионално направление. Ако искате да учите право, кое е най-подходящото висше училище? Ако искате да учите икономика, кое е най-подходящото висше училище и така. Така че Софийския университет е първи в 22 от тези 52 професионални направления. Има други 30 професионални направления, в които класациите се оглавяват от други висши училища. Това означава ли, че ако някой кандидатства за работа и един е завършил в университет Х, а други в университет Y, работодателят ще каже, според рейтинговата система, този кандидат е по-добър, защото неговия университет е по-напред в класацията, или не е точно така? И да, и не. Ние имаме индикатор за престиж на висшите училища сред работодателите и там сме попитали работодателите при равни други условия, те дали биха предпочели кандидат от университет Х и от университет Y, така че това е някакъв фактор в избора. Но когато гледаме реализацията на завършилите, техните доходи, степента, до която те се реализират на позиции за висше образование. Не са ли по-важни уменията и компетенциите, които притежава кандидата? Крайна сметка, доходите зависят от уменията и компетенциите. Има разлика кое висше училище сте завършили. Дори в едно и също професионално направление, някой път в дадени направления виждаме разлики от 2-3 пъти в доходите, в безработицата сред завършилите, така че има значение не само какво учите, но и къде го учите. Господин Стойчев, позволете ми само да направя уточнението, че все пак има разлика и от между студентите. Едни студенти, независимо дали са в едно направление, всеки се обучава по различен начин, защото имат различни желания за това как да се реализира след това на пазара на труда. Точно така. Разбира се, ние гледаме средно, статистически, за завършилите направление Х в университет Y спрямо други подобни. Сега, и можем ли да кажем в кои специалности има най-голям интерес и запазва така интереса към тях? Това медицината ли остава? IT сектора ли отново е напред, както при работата? Или... Ще има интерес към много специалности. Един от начините да измерите интереса е бала, предполагам. Да видите средния успех от диплома за сред, т.е. къде отиват отличниците. Точно. Медицина, фармация, стоматология по принцип са направления, в които се влиза трудно. Има конкуренция между кандидатите и обикновено там влизат кандидат-студенти с по-високи академични постижения, но също е в право в Софийския университет, ако погледнете информатика и компютърни науки, математика. Това са направления, в които не е толкова лесно човек да стане студент. Има други направления, в които относително лесно да станете студент. Аз искам да ви посоча един такъв пример, защото е интересен. В България много малко се коментира, но има едно направление, което се казва проучване, добив и обработка на полезни изкопаеми. Това е направление, в което се влиза относително лесно. Защото има дефицит на кадри? Влизането и дефицита на кадри, влизането лесно не е няма пряка връзка между тях, но това е направление, в което отиват хора с относително по-скромен успех от диплома за завършено средно образование. Когато обаче погледнете реализацията на завършилите, те са в топ 10 по доходи, в
топ 10 на тези, които успяват не да се реализират в България. Не, защото са тесни специалисти все пак и по-малко такива защото има търсене имаме. Към такива точно. Кадри от страна на пазара на труда. От друга страна, по-малка популярност на подобни направления сред кандидат-студентите, т.е. има относително по-ниско търсене от страна на кандидат-студентите, но по-голямо търсене от страна на работодателите. Като си говорим за желаните специалности, каква част от студентите успяват да се реализират, след като завършат, да се реализират в специалността, в която са завършили? Толкова те са желани в самото начало, когато кандидатстват, но дали остават толкова желание за реализация и след периода на обучение? Конкретният отговор на вашия въпрос е 61% от завършилите през последните 5 години студенти, които са получили диплома за висше образование, се реализират на позиции, за които се изисква висше образование. Той процент обаче сред завършилите магистърски програми след средно образование, такива са право, медицина, архитектура, например, там е 85. Те, които са завършили магистърски програми след придобита друга степен на висшето образование, при тях е 70%. А за те, които са реализирали само като бакалаври, е 50%. Тоест, всяка следваща степен на висшето образование повишава шансовете да се реализират успешно на пазара на труда. Така че има смисъл човек да инвестира и тази допълнителна година и половина-две, за да придобие магистърска степен. Това повишава шансовете му за реализация. Сега доколко качество на образованието в България? Питам ви не случайно, защото виждаме колко голям е интереса на чуждестранните студенти, които идват да учат у нас. Идват защото е добро или защото е по-ефтино да запишеш медицина в България, отколкото масово идват от Турция, например? Не са само от Турция. В медицина се обучават студенти от страни като Великобритания, Германия, Съединените щати, от Италия има огромно количество студенти. И с какво ги привличаме? Това е търсена професия навсякъде по света и България е едно от местата, където е възможно такова образование да бъде придобито. Между другото, България е страната в Европейския съюз с най-голяма концентрация на чуждестранни студенти в областта на медицината. На практика вече в България почти всеки десети студент е чужденец, което показва, че в някои сектори, по някои направления, българското висше образование е конкурентно способно на европейско равнище. Това, което съм чула от студенти по медицина, които казват, че пък в България имат повече възможност за практика. Сега не знам това дали е съвсем така и дали е един от стимулите да дойдат да учат в България. Това е един от факторите, не единствени. Още нещо важно, нещо, което виждаме в тази рейтингова система като новост, което на мен ми направи впечатление, е за един индикатор за измерване на студентите, които са от първо поколение. Да. Кажете ни малко повече за това. Това показва до каква степен е достъпно нашето висше образование. 37% от студент, на практика всеки трети студент в България, идва от семейства, в които нито един от родителите не е получил висше образование, а 2% от студентите идват от семейства, в които родителите имат най-много основно образование. Сега много или малко е това. В Съединените щати студентите първо поколение са 50%. Тоест, ние все още имаме най-използван потенциал по отношение на достъпността на висшето образование в България. Имаме етнически групи в страната, в които в пъти броя на делът на висшистите е по-малък от средния за страната. Ако подобен тип образователни неравенства не съществуваха, не щяхме да имаме с между 10 и 15 хиляди студенти повече, отколкото имаме. Все едно с един университет за национално и световно стопанство повече. Така че ние всички имаме интерес от това да подобрим качеството на образованието, включително в средните училища, така че да могат по-голям дял деца да завършват успешно с матури и това да им отваря вратата към висшето образование. Доколко обаче дипломата е фактор за добро заплащане? Дали ще си бакалавър, дали ще си магистър или доктор, защото може би в държавната администрация това работи, носите класове, по-висока позиция и може би по-висока заплата, но в частния сектор дали се интересуват ти дали си магистър или бакалавър? Има различни сфери в обществото, в където ни ти гледат дипломата, интересуват се от това какво можеш да вършиш. Голяма част от, например, от студентите по информатика и компютърни науки започват да работят далеч преди да се дипломират, но дипломата има значение. Това, което ние виждаме, е, че студентите, които са дипломирали, които са придобили още повече диплома за магистър,
намират средностатистически за страната като цяло значително измеримо по-добро реализация, отколкото тези, които нямат диплома. А завършилите в какви специалности при тях наблюдаваме най-нисък процент на безработица? Има много специалности. Ако сте завършили военно дело, медицина, фармация, стоматология, безработицата е почти нулева. Средната за висшисти страната е 2%, което е изключително ниска. Дори в направленията с най-висока безработица, тя е 3%, т.е. отново е по-ниска от средната за страната като цяло. Т.е. висшистите в България работят. Големият въпрос е дали работят на позиция за висше образование. Има направления отново като медицина, в които близо 100% от завършилите работят на позиции за висше образование. Има направление като туризъм, където едва 25% от завършилите работят на подобни позиции. Сега тук виждаме едни данни от вашето проучване, примерното администрация и управление на Американски университет, едни суми 9697 лева, информатика, компютърни науки, Софийски университет 7869. Какви са тези стойности? Това заплати ли са? Това са месечните възнаграждения, месечни облагаем доход, среден, за завършилите съответното висше училище по съответното професионално... Те се посочват в рейтинговата система или... Направление, рейтинговата система на база на данни от Националния осигурителен институт. Има индикатори, които показват какви са средните доходи на завършилите различни професионални направления в различни висши училища и това е един от индикаторите, които позволяват на бъдещите кандидат-студенти да се ориентират къде и какво да учат и да формират реалистични очаквания каква реализация на пазара на труда и какви доходи могат да участват, в зависимост от това какво са избрали да учат и къде са избрали да го учат. А не може да бъде използвано от държавата, защото ние си говорим, нямаме медицински сестри, нямаме в хотелерския бранш хора, които да работят и ни трябва от трети страни, ми да отворят тази агенция, да видят тази рейтингова система и да се ориентират. Това се използва от държавата и то много активно. Има два инструмента. Държавата определя финансирането и приема в държавните висши училища в зависимост от индикатори за качество, включително в зависимост от реализацията на завършилите, така че голяма част от бюджета на висшите училища, на държавните висши училища, зависи от подобен род данни. Висшето образование е една от малкото публични сфери в България, в които публичното финансиране зависи от индикатори за качество. Има и втори инструмент, който се казва Национална карта на висшето образование, където на базата на подобни данни се решава дали може или не може да бъдат откривани нови структури, нови висши училища или нови професионални направления във вече съществуващите висши училища, като целта е висшето образование да се доближи до нуждите на пазара на труда, така че да виждаме по-добра реализация на завършилите и висшето образование да произвежда такива кадри, от каквито работодателите имат нужда. Доколко обаче тази рейтингова система е използвана от кандидат-студентите, т.е. по ваши наблюдения, ориентират ли се, влизат ли, за да проверят за най-желаните специалности, за възможностите за реализация след това? Вижте, средният брой на кандидат-студентите годишно е около 50 000 души. Всяка година имаме около 50 000 уникални влизания в сайта на рейтинговата система. Освен това, рейтинговата система, част от информацията в рейтинговата система се публикува в едни малки книжки, които се разпространяват сред завършващите зрелостници в българските средни училища, така че правим каквото можем да информираме избора на кандидат-студентите и според мен те ползват системата, когато правят такъв избор. И да бъде достатъчно достъпно до тях все пак. Освен това, ние виждаме, че и през годините избора се рационализира на кандидат-студенти, т.е. повече кандидат-студенти кандидатстват направления, при които се вижда по-добра реализация на пазара на труда, за сметка на други, в които през години сме наблюдавали по-слаба такава. Какви са предизвикателствата? Споменахме още в началото, че това е 14-то поредно издание на такава рейтингова статистика. Кое е трудното? Да получите информацията, да я обобщите, но все пак и отговорността, благодарение на тази система, някой ще каже, аз ще уча медицина, защото там са финансово добре нещата, вместо, примерно, компютърните системи. Голямата отговорност, която имаме ние, информацията, която публикуваме, е да бъде проверена, да бъде надежна, да бъде обективна. Преди гражданите и обществото да видят информацията в рейтинговата система, ние споделяме с всяко едно от висшите училища предварително, да може то да погледне какви данни ще бъдат публикувани за него. Да, без да се обиждате, да не стане така, че се рекламира един университет умишлено, че той е най-добре, пък да не е така. Рейтинговата система е обективна, това са проверими данни вече
казахте вие, над 14 години, така че потребителите могат да разчитат, че това е една проверена и надежна информация, много по-надежна, отколкото това, което би ви казала вашата съседка. Много ви благодарим за този разговор. Ми за всички зрелостници, отворете системата, информирате се, има време до матурите, които са през май месец.